В емисията ще видите. От какво се нуждаят хората в село Воден след опожаряването на домовете им? Над 7000 души са подали сигнал на 112 за колапс по време на горещата вълна. Русия и Китай си сътрудничат все повече в арктическия регион. Добър вечер на 23 юли. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Хората в опожареното село Воден се нуждаят предимно от консервирани хранителни продукти, вода и всякакви инструменти, подходящи за разчистване след пожара, който изпепели техните домове. Това посочи Марияна Русева от Бургас, която организира една от първите акции в подкрепа на бедстващите хора от Воден. Марияна ежедневно е там и се опитва да помага в тежката ситуация. Ежедневно в селото пристигат микробуси пълни с помощи, които все още не са разпределени и към момента вече има твърде много дрехи и обувки, разказа Марияна Русева, която е ежедневно във Воден, има наследствена къща там, за щастие оцеляла от огъня. Започна сортирането на всички помощи, които са предоставени в читалището. И има много, те изглеждат много за това, защото нали са не са стигнали до нуждаещите се, може би. В момента са голямо количество хранителни продукти, пакетирани, вода, спални комплекти, възглавници, санитарни материали, дрехи ужасно много, обувки. Като количество е много наистина. Мисля, че днес, съм почти убедена, но не съм отшла до там, че днес тая дейност продължава. Направи ми впечатление, че може би липсват такива стирки, мопове за почистване на дома, някои неща, метли, лопати, такива неща, поне аз не успях да видя, че са предоставени. Но събота и неделя пък доброволците, които дойдоха с помощи от градовете, ходиха по места на изгорелите домове и също предоставяха и не съм убедена там пък на място дали има, но мисля, че няма, тъй като все още се доставят фургони, връзват се в мрежата, ВК и това ми е впечатлението към момента. Другото, което ми направи впечатление е, че във вече доставените фургони е адски горещо. Може би климатици задължително за охлаждане и отопление. На първо време, ако някой има възможност, поне вентилатор, не видях такива неща да имат хората, но е невъзможно в пек на такива температури да се стои вътре. Ураганният вятър, който премина през Бургас нощи, нанесе поражение освен в централната градска част и на плажа и в морската градина. Въпреки това, той донесе и дългочаканата прохлада и дъжд в града. Последиците от бурята ненадейно преминала през целия град в морската градина и на плажа бяха катастрофални за всички. Младите спортисти от ръгби клуб Моряците помогнаха за отстраняването на пораженията на плажа. Спасителите алармират за невиждана с години аномалия с тайствени ветрове, които от миналата година са опасни за нашето море. Климатичната аномалия е започнала да обръща водите на Черно море по-рано от очакването през тази година, алармират спасителите. В съчетание с високите температури се превръщат в унищожителни морски урагани, добавят те. Собствениците на заведения на плажа се наложи да разчистват паднали дървета и шатри пред. В същото време огромни високи дървета в морската градина също са поразени от силния вятър вчера. Още в сутрешните часове на днешния ден община Бургас отстраниха опасните паднали дървета. Община Бургас представи и даде официален старт на 45 проекта на обща стойност 130 милиона лева. Те са одобрени да получат финансиране от Националния план за възстановяване и устойчивост на Република България. За част от тях предстои сключване на договори за изпълнение. За други се подготвят и скоро ще бъдат обявени обществени поръчки.
Безвъзмездното финансово подпомагане е в размер на 116 милиона лева. Община Бургас трябва да осигури съфинансиране в размер на 14 милиона лева. Детайли за отделните проекти представиха заместник-кмета Чанка Коралска, Майя Русева, директор на дирекция Стратегическо развитие, Златина Георгиева, директор на правната дирекция в общината и Мария Куманова, директор на дирекция Демографски политики, мониторинг и координация. Но предвид сложната политическа обстановка, трудно може да се прогнозира явно как вървят тези плащания от страна на Европейската комисия към държавата, но за сега мога да ви уверя, че по всички проекти, които се изпълняват, вървят регулярни плащания. Мисля, че всички в държавата си дават сметка колко е важно ние да успеем да изпълним всички проекти и се надявам отговорно да се подходи и така до края да вървят успешно плащанията. До момента са сключени 7 договора за повишаване на енергийната ефективност на публични сгради, един за реформиране на съществуващите домове за стари хора, 4 договора за модернизация на образователната инфраструктура и един за изграждане на нови сгради за училища и детски градини, които са в напреднал етап. Крайният срок за реализация е 2026 година. Той е кратък, но в Бургас сме доказали, че не бягаме от работа и действаме организирано. Ще се постараем да се справим успешно, защото ползите за града ще са огромни, коментира кметът Димитър Николов. Над 7000 души са колабирали по време на горещата вълна у нас, сочат данните на Националната система за спешни повиквания с единен европейски номер 112. Справката обхваща периода от 24 юни до 14 юли, когато над България се установи невиждана като продължителност топла вълна. През това време са подадени точно 7068 сигнала с ключови думи колапс, падания и загуба на съзнание към спешния телефон 112. За сравнение, тези сигнали за същия период през миналата година са едва 728. Освен това, драстично увеличение на повикванията за пожари показва още справката на спешната линия 112. Те са скочили с цели 106%. Най-много сигнали за пожари има от Стара Загора. Само за около 20 дни, от 24 юни до 14 юли, у нас са регистрирани 4069 пожара срещу 1973 за същия период на миналата година. През летния период основно се подават и сигнали за змии, оси, пчели и мъртви делфини. В периода от началото на май до 15 юни тази година са постъпили 1676 сигнала за инциденти и събития с животни, от които свързани с змии са 150. Русия и Китай се стремят все повече да си сътрудничат в арктическия регион, което може да повлияе на регионалната стабилност, заяви Пентагонът при огласяване на своята стратегия за арктическия регион. Русия е отворила отново стотици военни обекти от съветската епоха в Арктика, се казва в доклада. Китай, който се описва като разположена близо до Арктика държава, също има амбиции там и заяви, че възнамерява да изгради полярен път на Куприната. Китай е насочил вниманието си към минерални ресурси и нови маршрути за корабоплаване, тъй като ледовете се отдръпват с повишаването на температурите. Все по-често Китай и Русия си сътрудничат в Арктика чрез множество инструменти и на националните сили, се казва в доклада на Пентагона. Макар и да съществуват значителни области на несъгласие между Китай и Русия, нарастващото им сближаване в региона предизвиква загриженост. В Министерство на отбраната на Пентагона продължава да наблюдава това сътрудничество, се допълва в документа. Арктическите морски пътища все повече се използват за свързване на големите икономики през Тихия и Атлантическия океан, тъй като глобалното затопляне намалява ледената покривка и позволява по-дълги периоди на свобода от лед море. Китай и Русия работят заедно за разработването на арктическите морски маршрути, тъй като Русия се стреми да доставя повече нефт и газ за Китай на фона на западните санкции, докато Китай се стреми към алтернативни морски маршрути за намаляване на зависимостта си от използването на Малакския проток.
Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека.